От вас мисля се. Да, пред 8 години беше я, Винария Кирчо, село Драмче, имаше 10 на души. Това беше пред нова година, некъде 10 минути до 12. И спонтанно се събраваме. Долу имаше баракичка ставено край фонтаната. Да. И ке дочекаме тук новата година, ке я дочекаме. Ние бяме толкова 10 на 15 души, я имаше, я немаше. Кирчо продаваше вино, ние откри него вино гледаме и имаше много хубави огномети, правеше я тия хотелите, Миберо. И на мен ми дойде на идея наредно малко да го по-масоим. Сато си Олона, приятели, събраваме се доста. Наредната година, значи некъде за нова година 200-300 души се събраваме. Неорганизирано, чисто да не статус, без везали. И после третата година, тогава беше градоначалник Горан Трайковски, виде дека нещо се дешава, кажа жива музика викнаваме от работилище, стана голема приказката, огномети организирахме за нова година, па поставя после тук елка на площадката, направя ги тия кукярки и стана веки голема работа. Официално беше пред 5 години кукярки. С тази година ми е малко юбилей. И сега той градоначалник, който дойде пък да сбогати това. И Лани беше тук доле. Да. Само една кукичка имаш. Имаше и кукички. Имаше 3-4 имаше, да продаваше нещо. Сега с онови градоначалник път сбогатия тази програма. Знаеш, тогава беше прекодено имаше някои настани по-маленки. Сега веки са по-големи и сега веки гледаш да кажат 2 недели, повече от 2 недели това трябва. Има и за деца, има разни музики и така. Той градоначалник сбогатия тази работа. Почна и групи да дойдат, народ се събира. И това мисля дека трябва да стане традиция. Деца, значи ние го знаем това пространството, така сме пораснали со божично. Да. И кога видех тук, викам, деца, значи от Делчево си имаме сега, защото това е най-хубавото в Германия, ще го имаме на Винофесто и божичния пазар. Викам, сега си го имаме от Делчево. Да. Ама значи стана масовно веки, стана масовно и правихме огномети, големи огномети всяка година, надявам се дека тази година ќе продължи тук на площада правихме. Значи изпукваме от 12 сато и се събира много народ. Сега ќе видиме, много е битно, значи за нова година, пошто всяка година баш на 31 спрема нова година немаме, какво да кажем, музика или такива некои работи, ама ние спонтанно се събереме и направиме доста свет. Пошто всеки спадне на чаршията, знаеш. Много ми се свиди, че може всеки да си го дозволи. Значи и децата, и старите може да си излезнат, да се прошетат и може да си го дозволят и от финансиска страна, и от всякаква страна. И плюс това нас не повлечувате с това от Добро е, че дома да си дойдеме, и да си имаме тази. Значи ние сме тук и всяка година ќе бидеме тук и ќе се трудиме. Тен градоначалника продължи тази традиция, надявам се дека народна година ќе биде още по-убаво. Така да всеки ще сака да дойде, може да дойде. Сега трябва да има и група, троя. Само това е малко критика, защото ние си дойдеме и не знаем кога те... Тарници. Така да от година на година надявам се ќе се сбогато и ќе биде все по-интересно. Значи това кой ще да им поскам? Ще ги поскам. Здраве, среќа, ерикет, успех 2026 година. Повече да видим сплотени наредната 2026 година. Още по-масовно да я прославиме, по-организирано и всяка година. Значи, тази година ни е мал юбилей и да стане, значи, традиция и от сега натам, значи, все повече и повече да се събираме и да бидем срекни, здрави и така нататък. Всички, значи, поздрав до всички наши граѓани на Делчево. Я най-више го сакам и затова съм почнал това пред 8 години. Сами починаваме и надявам се дека това всеки е по-масово.